Здравейте на всички, аз съм Тахатромонтът и днес ще играем The Higher War Game. Тази игра представлява, трябва да казваш кое е по-предпочитано и кое е по-търсено и кое е по-търсено, той не е по-търсено. Добре, една точка. И тук сбърка. Добре. Това или това? Това. Стивентей. Повече. Равен. Мале. Добре, напредваме. Предния път беше 1, сега 2. Ти ще си повече. Стига, бе. Добре, вече се стягаме. По-малко. Омага! Той беше голям глупост да го направих. Ще го направим. Нямам думи. Така. Повече. По-малко. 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 Така вече не го знаехте. Те се знаех, че е повече, обаче за какво цъкам по-малко. Ти си по-малко. Хайде даш повече, разбира се. По-малко. Повече. Повечето трънки. Дали ще минем рекорда с 7? По-малко. Той е повече, той е повече. Омага. Изобщо не разгледах какво е. Повече. По-малко. По-малко. Те, добре за сега. Повече. Така. По-малко. Фак! Дали ще можем да минем 3. По-малко. Повече. По-малко. Повече. Yes. Повече. Yes. Добре, минахме 3. Добре. По-малко. И много ясно сега ще стоим на 0-15 минути. То даже не го знам какъв е.
Пинко. Ти си по-малко. Фак, бе. Той е постоянно опит, хора. Ще има втори епизод. Русия. Повече. Мануер повече. Има в кавички. И надявам се, първо ви хареса. Ако е така, дайте палец нагоре. И да, чао!